Наркоманът Емрах най-после си получи и заслуженото. По-малкият син на Тони Стораро не спира си сцепките. То не бяха шамари на гаджета, то не беше шофиране с бясна скорост по софийските улици, то не беше гавра на гърба на мъртвия Денис Теофиков за случката, че пияни до козирката изпотрошили мебели и посуда на продуцента, когато празнували рождения му ден. А да, и да не забравяме тежките наркотици, които всеки дневно взима. На всичкото отгоре циганският турчин обича да демонстрира в мрежите щуротиите си, като се хвали с мощните коли на фамилията Стораро и високите скорости, които развива. Много пъти баща му Тони Стораро се е червил заради него и е обещал да му свие сърмите, но сега обаче не е успял и затова взел крайна мярка и изгонил го от вкъщи. Поне това съобщи най-голямата клюкарка в поп-фолка Азис. Емрах Стораро потропа на вратата ми в 3:30 сутринта. Каза ми: батко, изгониха ме вкъщи, имам много да ти разказвам. Каза за интересната ситуация Костинбродския Славей в видеоклип. Само че не бързайте да се радвате. На клипчето наистина Емрах е с пътна чанта и моли Азис да го подслони. Днес News 24 София се свърза със свои източници от групата на Емрах и Азис и те бяха категорични. Всичко е просто за пиар. Емрах не е гонен, заяви наш източник, близък до малкия син на Тони Стораро.